Обект на настоящата лекция са спецификите на колпоскопското изследване и на колпоскопската диагностика. Същността на колпоскопията е диагнозата на високостепенните цервикални преканцерози, наречени High-Grade SIL, които включват хистологичните варианти CIN2 и CIN3. Ракът на маточната шийка е единственото злокачествено заболяване, което е напълно предотвратимо. И това е така, защото са познати неговите прекурсори. Степените цервикални преканцерози са непосредствените прекурсори на рака на маточната шийка и тяхната диагноза и лечение е основна цел на вторичната профилактика. Именно колпоскопското изследване е това, което диагностицира и доказва наличието на високостепенни цервикални преканцерози. Нека да припомня, че цервикалните преканцерози са два вида: нискостепенни, наречени low-grade SIL, и високостепенни high-grade SIL. Около 95% от всички канцерози реално са HPV инфекции и нискостепенни цервикални преканцерози. Около 5%, даже по-малко от 5%, са тези, които са с непосредствените прекурсори на рака на маточната шийка. Затова е изключително отговорно да се направи качествена колпоскопия, за да се идентифицират и да се намерят именно тези по-малко от 5% случаи, които застрашават действително здравето и живота на пациентите, тъй като са непосредствени прекурсори на рак на маточната шийка. На този слайд виждаме цялата информация, която касае колпоскопското изследване. Разбира се, ще се спрем след малко и на индикациите. Самата колпоскопия цели или следващия гинеколог да намери мястото на маточната шийка, което отговаря на колпоскопските особености на високостепенните цервикални преканцерози и да се вземе биопсия именно от този участък. Защото въпреки, че диагнозата е хистологична и хистопатолога дава окончателната диагноза, дали е CIN1, CIN2 или CIN3, отговорността е изцяло на гинеколога, защото хистопатолога ще даде отговор на базата на това, което е изпратено като хистология, като тъкан от гинеколога, а гинекологът ще вземе биопсия от там, където смята, че е променен епителът. Затова отговорността пада изцяло върху гинеколога. И вече от самата диагноза зависи лечението, като нискостепенните цервикални преканцерози и HPV инфекции, които са повече от 95%, се ликуват успешно. Те имат много висок процент на обратно развитие с лекарства като папилокер, било то локално, било то имунокапсули, докато малкият процент под 5% високостепенни цервикални преканцерози наистина подлежат на съвсем друг тип терапия, ексцизионни терапии, за да не прогресират до рак на. Индикациите за това изследване, за колпоскопското изследване, освен насочени или сигнализирани от скрининга пациенти, е и контактното кървене. Скрининга основно насочва пациенти за колпоскопия и не случайно съществува тясна връзка между добре функциониращите скринингови системи и броя пациенти насочени за колпоскопия, респективно брой на откритите случаи с високостепенни цервикални преканцерози, ниските нива на инвазивен карцином в страните, в които функционират добре тези скринингови системи. Скрининговата система, която виждаме на този слайд, е най-така често използваната и най-универсалната в световен мащаб. Основава се на двумодален първичен HPV тест, който детерминира носителството към 16 и 18 щам от една страна и към други 12 онкогенни щама от друга страна. Известно е, че ракът на маточната шийка се причинява от персистираща с някои от 14-те онкогенни щамове HPV или човешки папилома вируси. Още повече, HPV-16 е отговорен за 50-55% от случаите на рак на маточната шийка, развили се на базата на High-Grade SIL. В комбинация HPV-16 и HPV-18, двата щама допринасят за около 70% от случаите с инвазивен рак на маточната шийка. Ето защо
на някой от тези два щама, 16 и 18, се насочват директно за колпоскопия. Носителите на някои от останалите 12 онкогенни щама вече подлежат на така наречения триаж или вторичен скрининг, който най-често е цитология или цитона маска, и ако резултата от тази цитона маска е извън нормата, с други думи резултат над аскус, атипични клетки с неясно значение, тогава от аскус нагоре, отклонението от цитона маската, също тази кохорта пациенти се насочват за колпоскопия. В случай, че цитона маската е нормална, няма някакви отклонения, изследването, т.е. цитона маската, може да се повтори след интервал от 6 до 12 месеца. Негативните на високорискови онкогенни щамове жени се освобождават от скрининг за период от 5 години и това са над 90-95%, когато подлежи на скрининг. Така че ако трябва да обобщим индикациите за насочване към колпоскопско изследване, това са носителите на HPV-16 и 18 щам, за които не е необходимо да се извършва цитона маска, и носителите на някои от останалите 12 онкогенни щама с някаква сигнализирана цитона маска в комбинация с сигнализирана цитона маска или цитология. Така че много е важно да се знае, че цитона маската може да се използва като скринингов тест, но само като вторичен, като триажен тест, защото ако се извършва като първичен, има много ниска чувствителност и висок процент фалшиво негативни случаи. Голям процент, около 50% от случаите с високостепенни цервикални преканцерози остават несигнализирани. Затова в цял свят се мина към HPV скрининг, за да може с точност до 97% да се каже, че няма високостепенно цервикално заболяване, ако е негативен тест, за разлика от цитона маската, нещо, което е голяма слабост на цитона маската и затова се препоръчва да се прави първичен HPV тест. В диагнозата на високостепенната цервикална преканцероза основната отговорност пада върху колпоскопията, както споменах. Затова ще очертая и 4 основни фактори, които дефинират експертната колпоскопия. Това е солидната теоретична подготовка с практична насоченост. Това означава да се познава номенклатурата, класификацията и това как изглеждат основните 6 колпоскопски находки, сочещи към high grade seal или високостепенна цервикална преканцероза. Това са наситен оцето-бял епител, матов оцето-бял епител, груба мозайка и пунктирана зона, рязък контур, жлезното засягане и жлезно ангажиране, липсващ фрагмент от бял епител. Много често в една лезия, в една шийка може да има комбинация от няколко от споменатите колпоскопски находки. Аз ще се постарая да представя всяка една от тях, като как изглежда, как се визуализира, като ще онагледя всяка една с клиничен случай за по-добро практическо възприемане. Наситеният оцето-бял епител е може би най-честата колпоскопска находка, сочеща high grade seal. Изобразява се с висок интензитет епител след третиране с оцетна киселина, който се оприличава на сняг, на тибешир или на гасена вар. Нарича се dense acetolite епителиум и може да бъде в много дискретен участък от маточната шийка. Случаят, който ще онагледи тази находка, е следният. Жена на 38 години с прекаран лец по повод ЦИН-3 и доказан ЦИН-3 в друг център. След процедурата двукратно е сигнализирана с цитология извън нормата, като същевременно се позитивира и HPV-45 щам. Какво виждаме на колпоскопското изследване? На малко увеличение липсват ясно изразен колпоскопски атипизъм. На средно увеличение вече се виждат 3 участъка. В цервикалния канал виждаме тук и тук с наситен оцето-бял епител. Ето на голямо увеличение вече как изглежда единия, как изглежда другия и как изглежда третия. Това е, както споменах,
наситен оцето-бял епител или денс ацето-лайт епителиум. Биопсията, разбира се, потвърди, че има персистенция на цин-3 и се наложи на пациентката да бъде извършено релец или реексцизионна терапия. Друга находка, колпоскопска находка, това е матов нюанс на белия епител, който се оприличава на мрамор с елементи на опалесценция. Виждаме случаи с много дискретен участък на матов епител. Хистологичната диагноза в този случай е цин-2, цин-3. Това е един случай. Пациентката беше сигнализирана с неколкократни цитонамазки. Беше извършено няколко колпоскопии с негативен резултат, т.е. с резултат, че липсва атипизъм. Но виждате на голямо увеличение, че се вижда много дискретен участък. Това увеличение е 30 около орифициум екстернум каналис cervicalis, един много малък участък с наситен оцето-бял, с матов епител. След биопсия доказа цин-3. И това наистина доказва, че в някакъв път може да бъдат много дискретни тези участъци на колпоскопски атипизъм. Една от най-честите находки, това е груба мозайка и груба пунктирана зона. Ето така изглежда груба мозайка, така изглежда груба пунктирана зона. Ще представя тези две находки, ще ги нагледя с два клинични случая. Единият е на 27 годишна, бременна в 11-та гестационна седмица, за цитология ПАП-3А или по Bethesda, това отговаря на low grade сил. На малко увеличение се вижда суспекция за атипичен епител. На средно увеличение вече се вижда участък с груба мозайка, както и участък с груба пунктирана зона. Това естествено се потвърди и хистологично като цин-3. Втория случай е на 35 годишна, също цитологично сигнализирана с 3B, което по Bethesda е high grade сил. На малко увеличение суспектен бял епител, но вече на средно увеличение се вижда, че имаме груба мозайка, имаме и рязък контур, за което след малко ще обърна внимание, и на най-голямо увеличение ясно се вижда картината и колпоскопската визуализация на това как изглежда груба мозайка или корс мозаик, също хистологично потвърден случай с цин-3. Четвъртата находка, това е рязък контур, както преди малко споменах, представлява рязка демаркация между лезията и нормалния епител на шийката. Това е случай от преди малко. Тук трябва да кажа, че sharp border или рязък контур е една от също почти неизменно присъстващите находки в лезиите тип high grade сил. На пето място, но може би най-значимата колпоскопска находка, сочеща високо степен на преканцероза, е жлезното ангажиране, така наречените жлезни маншони. Представляват струпване на бял епител около остията на жлезите. Виждаме как така се очертават остията на жлезите. Най-добре се визуализира на максимално увеличение от 30. Случай, който ще онагледи тази находка е следният. 38 годишна, цитологично сигнализирана цитология 3А. Това е образа на малко увеличение. На средно увеличение вече се вижда активното жлезно засягане, което се нарича cuffed gland opening. Много ясно се вижда на средно увеличение, макар че след малко ще видим на 30, че още по-добре се вижда. В случай имаме и комбинация между жлезно засягане и рязък контур sharp border. Ето така максимално добре се визуализира находката жлезно засягане на увеличение 30. Виждаме как добре се очертават жлезите, остията на жлезите, така много значим колпоскопски симптом. Ето така изглежда, може би най-рядко среща се находка, сочеща high grade сил, а именно липсващ фрагмент от бял епител или симптом на дрипата или рак сайн. Освен high grade сил, с колпоскопия се доказва или се отхвърля съмнение за микроинвазия и за начален карцином, като находките суспектни за инвазия са съдов атипизъм и в релефа на атипичния участък и разязвяване на фона на
наситен бял епител. Най-често се наблюдава и най-често търсиме съдов атипизъм, когато имаме съмнение за микроинвазии, като съдовия атипизъм се визуализира най-добре на зелен филтър и също на максимално увеличение. Той от своя страна включва така наречените запетайковидни съдове, coma-like vessels, т.е. съдове като запетайки, и виждаме съдове, които променят своя лумен, или такива, които са спираловидни или турбошовидни. Освен на солидната теоретична подготовка, вторият важен фактор в експертната колпоскопия, това е използването на реактив оцетна киселина от 3 до 5%, която е добре да бъде винаги прясна, защото оцетната киселина бързо изветрява, тя е много летлива и е добре да се подготвя на всеки 2-3 дни. Единствено, след реакция с оцетна киселина, тъканта може да визуализира тези 6 колпоскопски находки, сочещи high-grade seal. Нито една от тези находки не се визуализира с луголов разтвор и не бива луголовия разтвор да се използва именно за диагноза на високостепенни цервикални преканцерози. Луголовия разтвор от своя страна е неспецифичен, защото йод-негативните участъци всъщност са участъци бедни на гликоген. Такива са нискостепенните цервикални преканцерози, low-grade seal, метаплазията, атрофията, по някой път и възпалението също са бедни на гликоген и не поемат луголов разтвор, така че той не е специфичен. Луголовия разтвор може да се използва за очертаване размера на една лезия и докъде тя достига спрямо нормалния епител преди ексцизионна техника, като ЛЕЦ процедурата. Най-важно обаче от всички фактори, физическите характеристики на колпоскопа, именно максималното оптично увеличение до 30. И аз ще илюстрирам значението на този фактор с няколко случая, които доказват, че всички тези колпоскопски находки, които се асоциират или сочат към high-grade seal, се визуализират единствено на максимално оптично увеличение. Това е, може би, най-важният фактор за експертната колпоскопия. Ето случай на малко увеличение, почти нищо не може да се каже. На средно увеличение имаме суспекция за атипичен участък по задна устна на порцио вагиналис колиутери. На максимално увеличение от 30 обаче се вижда именно това, което преди малко споменах. Масивно жлезно засягане, наличие на жлезни маншони и хистологията на този случай е ЦИН-3. 36 годишна, също на малко увеличение виждаме. На средно увеличение се вижда един от симптомите или една от находките, сочещи high-grade seal, е именно рязък контур, но забележете на голямо увеличение как така се разгръща картината на масивно жлезно засягане и също хистологията е ЦИН-3. Друг случай на 42 годишна, това е малко увеличение, липсва какъвто и да било атипизъм. На средно увеличение имаме също някаква суспекция за жлезно засягане, но увеличение отново колпоскопската картина на масивно жлезно засягане или cuffed gland opening, също диагноза ЦИН-3. Друг случай на 39 годишна, на малко увеличение, абсолютно никакъв атипизъм колпоскопски, на средно увеличение суспекция в един участък на маточната шийка за атипизъм, който вече на голямо увеличение също демонстрира от находките сочещи high-grade seal, рак сайн, виждате на голямо увеличение, тук респективно на малко, и coarse punctuation или груба пунктирана зона, ето как се вижда на голямо увеличение. Също хистологично доказан случай на high-grade seal. 62 годишна, която на малко и на средно увеличение не се вижда нищо друго, освен лека атрофия на шийката. На голямо увеличение обаче се визуализира дискрет от бял епител в цервикалния канал. Щипковата биопсия доказа ЦИН-2 или high-grade seal при тази пациентка. От всички 6 колпоскопски находки, които разгледахме, сочещи high-grade seal, жлезното засягане е най-значимия фактор. Счита се за патогномоничен симптом за
високостепенна цервикална преканцероза. Това е на практика жлезното засягане е колпоскопския еквивалент на цин-3, в най-добрия случай на цин-2. Отново повтарям, визуализира се като струпване на бял епител около стеята на жлезите, които се визуализират като жлезни маншони, наричат се cave gland opening и обикновено се визуализира единствено на голямо максимално увеличение от 30. В противен случай именно тази находка ще се пропусне. Ето случай на хистологично доказан цин-3 с масивно жлезно засягане. Виждаме на 30 увеличение ясно как изглеждат тези жлезни маншони, струпване на бял епител около стеята на жлезите. От друга страна, на малко увеличение, на 7,5, не се вижда нищо, освен една неспецифична ектопия, като разбираме, че е малко увеличението по това, че се виждат части от спекулума. Това е на практика снимка на шийката или цервикография, но в никой случай не може да претендира за експертна колпоскопия. Ето още един много демонстративен случай, който доказва значението на максималното оптично увеличение за диагнозата на high grade SIL. 27 годишна с няколко индикации за колпоскопия. От една страна HPV-16 носител, само по себе си това е достатъчна индикация за колпоскопия. Отделно е носител на други 12 щама в комбинация с абнормна цитология. На тази пациентка беше извършена многократно с негативен за high grade SIL резултат. Ето какво показва настоящата колпоскопия. На малко увеличение, разбираме, че е малко, отново повтарям по това, че се вижда част от спекулума, изглежда почти нормална шийката. Всъщност изглежда нормална, не се забелязва никакъв колпоскопски атипизъм. На средно увеличение обаче виждате два участъка, които показват груба и груба пунктирана зона, които на голямо увеличение вече ясно, съвсем демонстративно така показват колпоскопските белези за груба мозайка. Ето тук този участък и груба пунктирана зона в този участък. Биопсията показва цин-2, а след лец процедурата окончателната хистология беше цин-3. Това е на голямо увеличение как изглежда този колпоскопски атипизъм. И така както могат да бъдат обследвани, не могат да бъдат наблюдавани небесните тела и астрономични обекти, така и с малко увеличение на колпоскопа не могат да се визуализират и няма как да се визуализират колпоскопските находки, сочещи high grade SIL, и това е причина да бъдат пропускани. Затова е наистина много етичен въпрос, когато се казва, че липсва симптоми или липсва колпоскопски находки за high grade SIL при пациенти, които са носители на 16 щам или на някои от останалите щамове в комбинация с абнормна цитология. Четвъртия фактор, който дефинира експертната колпоскопия, всъщност надгражда останалите три фактори и е в основата на усъвършенстването на дейността на всеки един. Разбира се, с практиката, с натрупването на броя случаи се увеличава и диагностичната способност на субективния фактор в диагнозата, в колпоскопската диагноза, която има една едничка цел да докаже високостепенни цервикални преканцерози или да ги отхвърли, тъй като е изключително отговорно това, защото високостепенните цервикални преканцерози са непосредственият прекурсор на инвазивния рак на маточната шийка. Следва да се приема всеки един кандидат за колпоскопия, т.е. индикациите за колпоскопия, които споменахме, трябва за пациент с high grade SIL до доказване на противното, до отхвърляне с експертна колпоскопия. Какво можем да кажем в заключение? Че експертната колпоскопия всъщност е основа за прехода от субективизъм към обективна оценка на тежките цервикални преканцерози и основните компоненти на експертната колпоскопия са солидна теоретична подготовка с практична насоченост, т.е. да се познава как изглеждат съответни находки, които са 6 на брой. Най-важният фактор всъщност е осигуряване на оптика, която може да даде възможност на изследващия да ги види тези находки.
адекватна реактив, в случая 3 до 5% прясна оцетна киселина, а не луголов разтвор, защото само след реакция с 3 до 5% прясна оцетна киселина се визуализират тези находки и натрупване на опит. И ще завърша с един от най-известните постулати в медицината, че който добре диагностицира, добре ликува, защото този постулат е валиден в максимална степен за цервикалните преканцерози. Въпреки че диагнозата на low grade и high grade SIL е хистологична, в основата си тя е функция на експертната колпоскопия, защото хистопатолога ще даде диагнозата на това каква тъкан е изпратил гинеколога, а гинеколога ще вземе биопсия въз основа на това дали различава нискостепенните от високостепенните цервикални преканцерози. А самото лечение на тези два класа предракови изменения на маточната шийка е различно. Нискостепенните и HPV инфекциите се влияят прекрасно с препарати като Papillocare и това са 95% от цервикалните преканцерози. Около 5%, които трябва да бъдат доказани като high grade SIL и не бива да бъдат изпускани, защото са непосредствен прекурсор на рака, следва да бъдат подложени наистина на експертна колпоскопия и да не се пропуска тази диагноза, защото лечението им е коренно различно. С това смятам да завършим моята лекция и искам да благодаря на всички, които проявят интерес към лекцията, да благодаря на фирма Гедеон Рихтер и в частност на магистър фармацевт Петкова за възможността да представя тази моя лекция.